Здравейте и добре дошли в петия епизод на подкаста с ми просто казано. В този така слънчев ден, хора, юни месец е слънчево, е лятно ми, приятно ми, искам вече, само че единственото нещо, което не ми е приятно, е, че сме на училище, но се надявам тази болка да премине. Скоро да я няма вече. Но да, слънчево е, приятно е, наистина quality time е в момента, защото прекарвам време с любими хора, наистина. Училището, между другото, ме кефи до някъде в момента. Въобще, наистина е много готино. Взялах бадем. Ако ще чуете какъв беше този звук. Взялах бадемче. Обожавам бадеми и кашу. Кашуто е по-вкусно от бадемица, но да. Ако се чуват някакви странни звуци, преобличам се с пижама и ще си правя скинкер рутина. И заради това може да се чуят някакви странни звуци, но си обличам униформата и си слагам пижамата. Защото според мен аз не мога да записвам подкаст с униформата за училище, защото е неудобно първо и второ, това не ми е вайба на подкаста. Ако исках да е официален подкаст, изобщо нямаше да е в такава форма, но да. Та, искашната тема на подкастът исках да е малко по-дип, защото наистина някакви хора им трябва да го чуят това нещо, наистина. В днескашният епизод, в този слънчев ден, ще говорим за нещо тъпо. Отново обещавам 6-ти епизод да е по-слънчев, но просто трябва да има тези дип теми тук, защото да. В този епизод ще си говорим за това как най-добрите ти приятели могат да я предадат. И реално какво трябва да ти остане за теб. В смисъл, защото това между другото, защото винаги казвам да съм го говорил с някой, не съм го говорил. Това не съм го говорил с никой. Не, всъщност един човек съм го говорил. Но тя най-вероятно няма да слуша това. Тя вече виждате ли, много бързо казвам, като от минал епизод. Сега влизам в банята и ще си правя скинкера, така че мога да се чуват някакви странни звуци. Така. Не знам къде да го сложа. Така. Чувам ли се? Да, не знам. Така. Първото нещо, което ще да казвам е, косата ми е ужасна, че има хора, които реално си мислят, че всички на този свят са добрички и няма нищо да им направят, но всъщност са в тотална кришка и всъщност аз това го разбрах преди няколко седмици, защото не съм казал на почти никой за това, което се случи, но actually имахме сблъсък с локални хора. Беше много интересен експириенс. Значи, какво се случи? Сега ще сбия на бързо информацията, защото да. Имаме госпожа А и аз и да. И един ден аз си отварям инстаграма и съм като имам follow request. И съм като тя е mutual с една друга, която аз познавам много добре. И съм като ще я акцепна. В смисъл, аз акцепвам на хора, които са близки с други хора, които познавам, защото реално имаме за какво да си говорим. Сигурен съм, че като се познават този човек са много добре. Но да, там си измия лицето. Така. Има хора, които, нали, реално си мислят... Чакай, аз тръгна да разясням това. Така, имаме госпожа А и господин Б, да. Като госпожа А и господин Б не се познават. Аз обаче познавам и двамата. Така, сега вече трябва да се чуем нормално. Лезам от банята, измих се лицето, достатъчно. Като те не се познават. И сега, какво се случва? Госпожа А звъни на мен, всъщност не ми звъни, пише ми. Дали познавам един от моят клас? Аз съм като окей, да, Карол, знам го. И тя е като, аз го харесвам. И аз съм като окей, и нали така. След което обаче разбирам, че тя има някаква обсешън с него, в смисъл хлътнала яката по него. И се стига до там, че тя ми праща негови снимки. Буквално негови снимки. 60 снимки ми беше изпратила, не спомням точната цифра, но беше голяма сума цифри, беше наистина огромна като бройка
И тези въпросни снимки аз ги гледам и съм като да, за този говорим, нали? За този човек говорим. За кръша ти и да. Но докато гледах снимките, на една от снимките ми направи впечатление, че не е този. Не е същия човек, за който говорим. И някакво аз си направих забележка и викам, това не е човекът, за който си говориш, това е някой друг. Не знаейки обаче, че този някой друг ще окаже един от най-локалните около търговска лайка. Какво съвпадение може да се окаже това? Така, и след което аз съм като питаме на приятелка, този, нали не е този, за който си мисля. И тя вика, да, обаче този, който ти е пратила на снимка е много локален. При което минава един такъв добър приятел и е като, аз този го познавам, ще му кажа, че имаш негов скриншот. И аз съм като човек, ти дори не знаеш за какво става въпрос. Но вече беше късно. Тъй като ние с този, който всъщност се каза, имахме някакви сблъсъци, защото аз не го кефя, той не ме кефи и нали, да. Малко през зъби се търсим какво да... Как да натопиш другия, бе, нали разберете такова, да. И минаха 2 седмици лайк. Ние с онази обсъждахме нали, гаджето и кръша и всъщност той ни беше гадже даже. И аз бях като жена за онази снимка. Искам да ти кажа, че не е този, за който си мислиш. И този, който си ми пратила е много интересен човек. Кавички. Защото може да ти докара проблеми наистина. Защото тази, която си писах е 012-ка. Наистина, което означава, че е мъничка. Което означава, че тя реално не е била ексползвана на някакъв тип насилие, каквото и да е, нали смисъл. I don't know, мисля като мъничко дете, наистина, защото 0-12 не са толкова малки, нали смисъл, но... Стопрям се за вечера да ям. Не са толкова малки, но просто, like, не знам, за мен са малки. Тя реално е не ексползвана на нищо такова. Аз съм като... Не си играеш този човек, наистина няма да ти донесе нищо добро. Обаче тя решила да се бъзика с него. И аз съм като човек, не. Наистина не. И long story short, след което long story short, една вечер, като се прибирахме лайк, се засекахме с този човечец и той беше като... Той беше бесен. Ти разбираш, той ще ише там да ми махне главата, защото това, което ми беше казал този неприятел, беше той разпространява твои снимки и бла-бла-бла. И нали сещате, че буквално е наистина тъпо, защото back in Clement имахме такъв... Аз имах такъв проблем с това клипче, което се беше разпространило с учителите и like, беше много тъпо наистина за този човек, който го е разпространил. И да. Разбрах го наистина, но наистина той си показва там позицията. В смисъл, седнахме, поговорихме и тогава всъщност той осъзна, че този, който му е уж най-близкият приятел, защото се оказа, че този, който му е казал, не му е приятел и всъщност той го мрази и тези, които са там в неговата тежкарска групичка, не са му приятели, го мразят. Всъщност се оказа, че да. Не е за тях. В смисъл, да. След което, нали, ни си съхме ръците, защото аз му казах, нали, аз нямам нищо против тебе, ти нямаш нищо против мене. Нали, разбира се, да видиш групичка с филмари и аз си представяте картинката каква беше, но аз бях като, аз нямам нищо против тебе, брат, нали, ти си живееш живота, аз ще си живея живота и така. Нали, той имам чувство, че оцени това, че му казах, нали, реално всичко, защото аз нямах нищо наистина за криене. Наистина, аз реално не бях проблема в случая, обаче беше станал misunderstanding. И реално наистина го оценявам, че той, за разлика от всичко останали в тази случка, беше първият човек, който реално спря и слуша какво се е случило actually. И му пукаше за това, което аз ще кажа, защото човек буквално този, който разпространяваше информацията. Аз се опитах да говоря няколко пъти с него да му обясни, че реално аз нямам никаква вина. Но той беше много решен, че ще ме натопи, защото, пак ви казвам, този човек искаше да ми направи гадното. Защото той очакваше, като каже, нали, това, той очакваше се едно, оня да е толкова разгневен, защото той екшали, нали, се познава с него, екшали се познава групичката там и, нали, да. И той очакваше, нали, като ме види,
Къв съм, нали? И да, сещате се. Той очакваше да се превърсна с едни очи. Наистина, имам чувство, че това очакваше. Но наистина много благодаря на човека, за който говоря, защото той беше наистина много разбиращ. Наистина, аз му съсах ръката и викам, Ивала, повече филмари трябва има като тебе, наистина, защото има разлика между независимо какъв си, аз нямам нищо против филмарите. Имам против хората, които се държат тъпо към останалите, наистина. Бъди си филмар, наистина нямам нищо против. Просто не се държат тъпо към останалите. Смисъл това, че си филмар, не означава, че другите не могат да бъдат каквото искат. И обратното това, нали, че другите са някакви, не ти пречи да бъдеш. Да. Между другото, това беше и мотото на тази годишният, как се казваше, София Прайд фестивал, защото всъщност това, които се опитаха да направят, не знам дали хората вие сте го гледали, но когато направиха банери се едно за това, те ги вандализираха, нали, както винаги. И след това сложиха нови банери, на които пише това, че, нали, ние искаме любов, не означава, че ще има по-малко любов за вас. Приятна вечера на хората, които ядат. Защото и аз ям в момента. Сега ще ме много тъпо, че млескам на някой на ухото. Ужас. Хора, съжалявам. Не съм съжалявам. Просто нямам кога да го записам този епизод, ако не... Нямам време, в което съм сам, да нямам абсолютно никаква работа да го записам този епизод, така че ако наистина има странични шумове, просто си върша работа. Да, така. Да се върнем на main idea of the episode. Какво си скарах след тази случка? Първо, никога повече няма да седно сравнявам снимки и като цяло, като видя снимка и ще се замислям дали този човек, нали, реално му търсам, защото както е казал Чичо Димов, точно на тези, които най-много вярваш, точно те преебават наистина, защото Чичо Димов, той е батко, още не е странно Чичо. Наистина не трябва да вярваш толкова много на хората. Особено пък на такива, които наистина изглеждат като хора, на които не можеш да имаш доверие наистина, защото има хора, които като ги видиш и те, нали, реално си казват, аурата им е, че можеш да им вярваш. Но има такива, които са адски, как да кажа, комплексирани или не знам, точната дума нямам, но излъчват енергия на хора, които няма да ти запазят тайната или това, което си направил, нали, само между вас. И точно там идва проблема, защото когато, нали, реално те не ти запазят тайната, нали. Това, което си казал като цяло, оттам идва проблема с тези хора, защото повечето хора, които няма да ти запазят това, което искаш само да си остане между теб и тях, или имат някакви проблеми в къщи, или те са били по този начин третирани, но като цяло просто трябва да се внимава с какви хора общуваш и има наистина няколко неща, които аз лично от опит обичам да държа просто лични. В смисъл, просто прекалено too much information, ако кажеш на някои тези неща. Като първото от тях е къде живееш. Защото, сега тук don't get me wrong, наистина, и ако си приятел с някой повече от година, нали, реално се знаете и той те идва на гости, си му ходил на гости, наистина, тогава да. Обаче да се видиш с някой човек и след един месец да започне да му казваш, живее ли си къде? Живее ли си къде? Ако искаш, може да ми дойдеш на гости, някакви неща. Не е лошо, въпросът е, че ако вие спрете бъдете приятели, този човек вече знае къде живееш. Честито. Така че, това, което споделяш на хората е много ключово от към безопасност, наистина, защото остави ти какво ще има мнението, защото наистина това е другото. Аз като чуя някой да започва да си казва целия живот, брат, пик ми. Буквално, какво означава, че да започнеш да си говориш с
друг човек за някакви супер персонал неща, като вие току-що се срещнали. В смисъл, крещи пик ми, не знам. Просто, ако имаше, нали, такава, как да кажа, ако имаше добри комуникативни умения и опит в това начинание да говори с хора, съм сигурен, че нямаше да кажа това на първа среща или като се виждаш за първи път с някой, наистина, аз не бих казал къде живея, като се видя с някой. Защото това е нищото персонал, наистина. Същото, примерно, имена на майка ти, на баща ти, на така. Някакви такива неща, наистина, те трябва да се разберат в както се движи приятелството. В смисъл, няма как първата една година ти да знаеш всичко за този човек, наистина. Просто трябва наистина много се внимава с това нещо, защото много зависи на какъв човек ще попаднеш. Ако наистина е добър човек и той няма да те търси така гадното, както казах в историята с филмарите, защото този човек, който каза за снимката реално, той има проблеми вкъщи. Аз знам за него вече, той има проблеми вкъщи и когато се видя с него вече не мисля толкова за това колко е гаден и колко тъпо се държи, даже понякога го съжалявам, наистина. Защото вече знам какво му е на него. В смисъл, има проблеми с родителите си, те се карат, гонят го от къщи, нали? И той реално си изплисква тази кофа с стрес и комплекси върху останалите хора, защото просто няма какво друго да покаже. Защото той беше един от първите хора, които така се отвори пред класа, наистина много. Просто, да. Понякога хора, които наистина се държат тъпо към вас, се поставите на тяхно място. Това знам колко клиширано звучи, обаче наистина е така. Когато видиш, нали, някой, който, нали, те обижда, пригради си някакви такива неща, човек буквално постави се на негово място. Или научи повече за него, защото аз това направих всъщност. Ми беше много... След като приключи случката, защото аз приключи се случката, отидаха, разбраха се с 012. Аз бях като, нали, отиди при нея. Обаче тя е 012 човек. Наистина, тя не иска нищо лошо. В смисъл, какъв е смисъл да пребиваш момиче на 012? На 012? Човек, буквално това е 6-ти клас, момиче. Че си 10-ти клас и ще пребиваш 012. Това е неморално според мен. Но, нали, негова си воля, той не направи нищо с нея, наистина. Просто отидаха и говориха. Това беше важното в случая. Аз бях като просто отида и говори с това момиче, защото тя разпространява твои снимки. Нали, тук съм да съдействам, наистина. Всъщност проблема беше, че той нямаше връзка с нея. Единствената връзка с нея бях аз. И това му викам, нали, ето ти инстаграма ми, виша, нали, говорите, защото наистина реално това момиче не мисля, че искаше изобщо да се стига до тук. Тя не искаше изобщо снимката да стига до този човек. Или до мен, или до който и да не са. Тя изобщо не знаеш, че тази снимка не е на него. Не е на нейният кръж. Така че нямаше виновни в ситуацията. Просто това момче те възползва. Наистина, аз това съм си го запомнил, защото е много тъпо, когато се възползваш по такъв начин. В смисъл, аз ако исках да му направя мръсност, ще го направя 100 пъти до сега. Наистина, както ви казах, просто се поставяш на негово място и разбираш колко тъп и смотан му е живота. Наистина, ако на мен беше така живота, сигурно и аз щях да ходя, да се филмирам, да се напивам и да правя някакви глупости. Наистина, хората, които имат качествен живот и стабилно ментално състояние, няма да ходят да търсят и да правят лоши неща към другите хора. Защото никой здрав физически и ментално човек няма да тръгне да се подиграва и да ругае другите хора без причина. Защото центърът на негатива в случаят не бях аз. Центъра на негатива не бях аз. За човека с снимката, наистина. Центъра на негатива в случая беше това момче, което аз го дразня, видимо. И между другото, след случката аз исках да поговоря с него, обаче
той не искаше да говори преди някаква причина. И аз бях като брат, наистина беше излишно в случая. Нали, не се случи това, което искаше, не ме пребиха спокойно. И той беше супер ядосан. После ходи и говори с другия и той беше като shut the fuck up, наистина. Пълна змия си. Какво означава да кажеш на някой, с който ще прекара следващите 5 години, по този тъп начин някаквото да казваш неща за него. Защото аз никога не съм говорил нищо лошо за него. Колкото и да ме дразни, наистина, колкото и да не се харесваме, аз не съм му правил нищо лошо. Наистина, освен някакви дреболийки, нищо лошо, нищо негативно. Наистина, даже един път му казах, наистина имаме психолог в училището. Ако имаш някакви проблеми, ментални в случая, защото физически не мога да му помогнем. Ако имаш ментални проблеми или някакви такива, или искаш просто да поговориш с някой, не е място да си избиваш комплексите в клас. Наистина, никой не е длъжен да го слуша. Това беше the main point. The main point of the разговор. Като случката, като цяло. Да реалайзна колко тъжен е живота на този комплексиран човек, който реално ругае и дразни останалите. Защото аз не съм единствена, който се оплаква от този човек. Наистина, който се оплакваше, защото в момента не говорим. Той изобщо не съм му интересен вече, тъй като не реагирам. В смисъл, защото аз преди са такова викам, ти какъв си тук, нали, защо? Айде пред директора, айде пред психолога, нали? Докато в момента не реагирам. В смисъл, в момента каквото и да направя, аз съм като човекът има проблем вкъщи. Нали, в смисъл, на него му е тъп живота, защо трябва да го правим още по-тъп. Това ще бъде негативно нещо. Аз не искам да му правя нещо негативно. Той достатъчно му е зле живота, за да му правя допълнителен негатив върху живота. И нали, след това той at the end of the day си ляга и е като мен ми е фъкъпнато семейството и в училище ме фъкъпват и всичко е ужасно. И това е предпоставка да станеш още по-зле от това, което си в момента. Така че следващия път, когато някой ти се подиграва или някой се държи тъпо с тебе, постави се в неговите обувки. Наистина научи повече за него и ще видиш колко комплексирани са и тъжни тези хора, които реално се подиграват на останалите в училище. Защото след време вярвам, наистина, че това ще са хората, които ще искат да бъдат като мен и като теб, които са в момента. Защото ти и аз нямаме проблем с комуникацията. Ние нямаме ментални проблеми, нямаме проблеми в семейството и дори да имаме, можем да ги оправим, без да си избиваме комплексите върху останалите. Защото на всеки му е трудно. Наистина всеки има някакъв проблем. Нали, на мен ми се случва, се карам с мама и стати, наистина. Просто говорим. Наистина, аз съм като не искам нищо негативно. Не искам да се мразим до края на живота ми. Не се заслужава. Така че, просто ще разбереш колко е тъжно да си такъв човек. И това нещо, всъщност, от това нещо ставаш да намеря точната дума. Нямам точна дума. За човек, който се избива комплекс върху останалите. Лике е малко слаба дума. Не знам. Просто човек, който се избива комплекс върху останалите. Наистина е много тъпо и аз понякога даже ще ги съжалявам тези хора. И наистина казвам ви, когато ги видя да го правят на други хора, след това учам да говоря с този човек. И съм като, нали, ти почувства ли се засегнат? В смисъл, и му разказвам за този човек и съм като, неговите майка и баща се карат, те му се карат на него, гонили са го тук, нали, остави го да живее, нали, остави го да си изкарва стреса в училище. Като тук искам да отбележа също нещо, че никой не му е длъжен на този човек да го слуша. Наистина,
никой не е длъжен да стои там и да поема всичкото негативно, което той иска да излее върху тебе. Тук идва всъщност точката, където трябва да осъзнаеш, че ти не трябва да си жертва на тормоз, защото другият човек не може да се оправя сам в живота. Наистина, ти не трябва да си центърът на всичко негативно. Училището не трябва да е място, където хората да ходят, за да се показваме колко сме големи и колко много неща можем да направим и как ще трябва да се страхуват. Не. Училището е място, където трябва да сме креативни. Училището е място, където трябва да се развиваме. Там отиваш наистина главно за комуникация и знания. Когато отидах в началото на годината, защото някой може да откъсна, защото това наистина класа изглеждаше прекрасен. Наистина, колкото и да странно да изглежда наистина, аз нямам нищо лошо към никой от класа. Наистина. Нито към хора, които се гаврят, нали, един между друг, нито към хора, които виждат учителите, нито към хора, които всеки път цапат стаята и всеки път чистим определени хора, защото иначе ще имаме забележка всички. Наистина, просто осъзнаеш, че това е част от израстването. Просто някои хора израстват по-бавно от другите. Наистина, това не означава, че вие сте бавно развиващи. Не, напротив. Това означава, че просто вие сте нормални. Наистина, хората, които не могат да стоят на едно място, постоянно има някакви разговори, някакво говорене в час, наистина, просто вие се развивате. И това трябва да се приеме съвсем нормално. На никой не му е приятно да седи в училище някаквото, не знам колко часа, 6-7 часа. На никой не му е приятно да го прави. Така се прозявам. На никой не му е приятно да го прави това нещо, но всъщност по този начин израстваме вътрешно и си мисля, че до 12 клас ще го осъзнаем това нещо, но вече ще бъде късно. Като в 7 клас, между другото, много от хората, които не бяха пораснаха, обаче беше останал един месец и това беше най-прекрасният месец в целия живот в училище. Краят на 7 клас беше много добро, много такова пречувстващо. Наистина, хора, с които съм се карал, хора, които съм се подигравал, хора, с които съм се подигравал, те пораснаха. И аз също. И когато се виждаш с такъв човек, с който вече сте на едно ниво, с който вече може да се проведе нормален разговор и даже може да станете приятели. Въпреки, че преди няколко месеца са карали за нещо супер просто. Този момент беше уникален, но за жалост сме в различни училища в момента и тези хора избледняват. Колкото и да не ми се иска, тези хора избледняват. С изключение на хората, с които буквално поддържаш връзка. Всички останали, с които не съм се виждал от климат насам, избледняват. Наистина. Просто изгубихме контакта. Просто трябваше това нещо да се осъзнае много по-назад. И това всъщност се опитвам да кажа и в момента на хората, с които съм, че колкото по-бързо сформираме екип, колкото по-бързо станем един клас, толкова по-приятно ще бъде. Наистина, ти си така или иначе там 5 години. Трябва да се гледа цялата картинка. Мен не ми е тук сега за това, заради тази снимка. Мен не ми е за мръсната стая. Мен не ми е за това, че се карат с учители. Наистина, цялостната картинка. Отиваш на училище, само за да чуваш викове, крясъци, забележки да получаваш. И то не е заради тебе, между другото. Има хора в класа, които наистина не говорят толкова, но те понасят също негатива от хората, които говорят много. Така че трябва да се замислим за цялата картинка. Така или иначе 5 години ще сме в този клас. Така или иначе ще се наложи да правим всичко заедно. Няма да е по-добре, ако сме един екип. Наистина, ако просто
пренебрегнеш всичко, което не харесваш към останалите. Защото това е друго нещо. Аз започнах да джъджвам адски много. В смисъл, влизам вътре в стаята и съм като този е такъв, он е такъв. Ами аз какъв съм? За да му казвам на този, че е такъв. Наистина, аз какъв съм в неговите очи. Той може пак мене да ме джъджне. Да каже, нали, вижу как изглежда, на мен не ми харесва, бла-бла-бла. Но ако просто се пренебрегне тази бариера от first impression, judgment и някакви такива неща, може да се завършат много добри приятелства, защото никой нарочно не седи, нали, реално, там за да те дразни. Никой не изглежда така нарочно, за да те дразни. Повярвай ми, хората, които най-много те дразнят, те не го правят нарочно заради тебе. Ти не си причината всички да те дразнят, ти не си причината всички теб да те мразят. Наистина, просто някои хора си градят деня от това. Някои хора, за тях е нормално да се джъджва. Наистина, за тях е нормално, това е нормалният начин на съществуване. Наистина, както казах, аз влизам в стаята. Аз влизам в стаята и започвам да джъжвам, което беше супер лошо, защото в момента, когато се замисля, от целия клас аз познавам 10 човека. И останалите, 15, аз не знам нищо за тях, освен името им. Наистина, има хора, с които не съм говорил изобщо. В смисъл, беше наистина странно в началото, защото не си познаваш тези хора. И сега, когато се отвориха всички, е някак си по-неприятно, бих казал. Началото на годината беше много по-спокойно, защото никой не познаваше. И аз някак си имах майндсета, че колкото по-добре се представиш началото, толкова по-добре ще тръгнат след това годините. Нали, опитах се да направя този first impression, обаче хората не бяха отворени. Хората ги притесняваше, ако си различен от тях. На хората не им беше приятно, ако правиш нещо различно от тях. Всъщност, там между другото идва и главния конфликт с емота и филмари. Между другото, това също си го мислих преди няколко година. Защото, сега ще го погледнем от двете страни. Наистина, филмарите, реално, без никакъв джаджмент, аз нямам нищо против вас, нито към емотата имам нещо против. Но имам една приятелка, която реално музикалното, наистина, тя ми обяснява как е излизала с друга нейна приятелка. И някакви филмари реално са стояли и са ги псували някакви такива неща. И всъщност аз това се замислих, откъде идва главният джаджмент. Откъде идва това главното, този главен негатив към другите. Когато имаш основан стандарт, всички се държат еднакво. Всички правят едно и също. И видиш някой, който прави нещо различно. Или нещо извън правилата на групичката, в която си. Тебе започва да е страх от този човек. Вътрешно. Може, наистина, не вярвам да има някой филмар, който дочи до емо и да каже, емо, нали страх ме. Вътрешно, инстинктивно, хората се притесняваме, когато видим нещо различно от това, което сме свикнали. Ново училище. Нови хора. Ново преживяване. Нов тип държание. Тялото ни започва да се притеснява. Защото то не познава какво е това. И реално се опитва да го отблъсне. Непознатото. В смисъл, ние се опитваме да стоим в познатото, поради това, че ни е страх от непознатото. И какво се случва? Емотата се държат по различен начин от филмарите. Филмарите се държат по различен начин от емотата. И двете страни просто не са се опознали и затова взаимно се отблъскват. Това беше главно. Това е главната идея на... Това е на подсъзнателно ниво. Нали? Отделно, че те не се харесват наистина като тип хора, но на подсъзнателно ниво това е главният мотив. Да се върнем от начало към тормоза и като цяло. Да приключа тази тема. Този епизод, между другото, най-вероятно ще го кръстя тормоз в училище, защото май натам отиде темата. Да.
Добре, трябваше да има такъв епизод наистина. Съжалявам, ако на някой му развалих току-що деня. Не е толкова дип, наистина. Просто се опитвам някакси да включа теми, които аз искам да има в подкаст. На които аз искам да говоря, защото на тези теми не съм чувал толкова подкаст. Няма толкова подкасти, в които да се говори за тормоз в училище. А това е една много важна тема, според мен, за подрастващите като цяло. И не мисля, че се обръща толкова внимание, колкото трябва да е. Защото, както казах, училището трябва да е една безопасна среда, а то не е. Особено в момента, както сме с този, как да кажа, тренд с филмари и с локални, става все по-трудно да си креативен и различен. Наистина, когато средата ти отблъсква, това става като канон. В смисъл, едно и също нещо се повтаря, обаче то става все по-лошо и все по-лошо и все по-лошо. Защото колкото по-различен си, колкото по-непредсказуем си, толкова по-голяма пречка са тези хора, които правят едно и също нещо и се държат по един и същи начин. Ти за тях си пречка. Ти за тях си някой, който няма право да съществува, защото не се държи като тях. В повечето случаи, даже, тези хора се обясняват начинът, по който се държим, тези различните хора, като те си го представят като ерес. Буквално те си го представят като нещо, което е забранено, нещо, което не трябва да се прави. Според тях, ако излизаш от групата, излизаш от култа, излизаш от това, което всички правят, ти не заслужаваш да живееш. Че наистина гнусен си, противен си, не те харесваме. Което е напълно грешно. Защото по този начин се потиска креативността. Искам да кажа, че много хора, които в момента страдат от това нещо, вътрешно в себе си са много добри хора. Но тъй като атмосферата, средата, в която израстваме в момента, е много потискаща от към този тип хора, това определя между и бъдещето на България като цяло. Защото аз и такъв епизод ще има наистина за бъдещето в България и дали се заслужава да учиш в България, се развиш в България. Според мен бъдеще за България ще има тогава, когато осъзнаем, че да си различен не е лошо. Защото тези хора, които реално потискат различните в момента, след време ще искат да бъдат такива. Но в България няма да има такива хора вече. Защото ще се пречупят. Наистина, натиска става все по-голям. Все повече и повече се промотира това да бъдеш еднакъв. Да бъдеш заедно с групата си. Като това се промотира като един вид единствения начин да си приет в обществото. Наистина, докато това е много критично нещо за развитието на държавата ни като цяло. Наистина, тук малко политически го обърнах, ама не. Това не искам да е референс за никаква политика и за нещо такова, но просто ако искаме България да се развива добре, да има креативни хора в България, проекти, младежки клубове и всяки такива неща, просто трябва да осъзнаем, че да си различен не е лошо нещо. Да си различен не означава, че другите не могат да бъдат себе си. Защото ние ментали, както казах, подсъзнателно си казваме, че различното е лошо, защото е непознато, защото е нещо, което ти, ако правиш всичко добре и върви нормално, няма да стигнеш до него. Оттам идва главният проблем, според мен, в днешното ни поколение, че според нас има правилни стереотипи, които трябва да следваш. Наистина, даваме етикети на видовете хора. Защото няма имота и филмари, според мен. Според мен не се делим не трябва да се разделяме на така. Според мен има добри хора и не толкова добри хора. Според мен има честни хора и хора, които постоянно лъжат, клеветят и като цяло са змии. Според мен има хора, които имат
доблестта да кажат, че са сгрешили и мишки. Защото има наистина много видове хора и не трябва да ги разделяме на две групи, които са във война. Наистина, аз отказвам да играя в този филм. Наистина, нямам нищо против никой, докато той не влезе в личното им пространство. Защото някой да ти навлиза в личното пространство е грешно. Това, че си креативен и различен, не трябва да бъде потискано. Не трябва да бъде начин, не трябва да бъде мотив за отблъскване. Не трябва, че да си център на всички хора, които нали, реално искат да си избиват комплексите, защото че си различен. Просто наистина, според мен, трябва да има повече програми, повече да се говори за това в училище. Не е достатъчно развита тема. Надявам се в бъдеще да има по-развити програми и теми по тази тема като цяло тормоз в училище, но за сега няма толкова. Наистина, ако си отворите Spotify и напишете тормоз в училище, няма да ви излязат толкова епизоди. Единственият епизод, който знам, е на Изи, той е от нейният подкаст. И той е преди много време с нет, този епизод. Но в него се покрива нейното лично изживяване, но не и начинът по който се реагира в момента, защото начинът по който се реагира в момента е много, как да кажа, пак използвам думата комплексирана, защото наистина хора всичко в момента е така. Просто устроено е така, по един и същи начин. И ти ако си различен и не се вписваш в този имидж, ти си мишена за тези хора. Ти си нещо, което те не харесват. И там идва голямата грешка на днешното общество, според мен. Така че, ще приключа този епизод като цяло, защото стара прекалено дип, наистина. Просто хора, наистина, следващия път, когато видите някакъв такъв човек и той ви каже нещо тъпо, кажи му, окей, нали, аз съм такъв. Окей. И не му обръщате внимание. Тези хора очакват реакция. Тези хора очакват отзвук. Защото, когато се подиграваш на някой, главната ти цел е той да се почувства зле. Но ако ти не се почувстваш зле, те не са си изпълнили задачата. За тях те не са направили абсолютно нищо. Искам да ви кажа, че това нещо ги подлудява, разбираш ли, когато не реагираш по абсолютно никакъв начин. Това нещо ги подлудява. И те губят интереса в тебе. Наистина, тези хора, които си избиват комплексите, губят интереса в тебе. Още повече пък, ако започнеш да говориш за техните проблеми. Защото аз имах такъв случай, в който, нали, както ви казах, аз разбрах повече за този човек. И следващия път, когато дойде на реално да се бъзика, аз бях като, окей, а какво стана с родителите ти? И той ме гледа, нали, what the fuck? Ти откъде знаеш за това? И викам, нали, следващия път, като се караш с някой, поне, нали, не бъде толкова комплексирана, защото разбирам да имаш здрави взаимоотношения с майка си, с баща си, с баба си, с семейството си като цяло. Нали, това не е само до родители, някои хора аз, примерно, съм по-близък с баба си, отколкото с майка си. Наистина, аз съм говорил повече неща на баба си, отколкото с мама. Просто така е, наистина. По-близки са ми. Имам по-близки хора от семейство, които просто говоря повече, отколкото с моите родители. Но имам здрави връзки с тях въпреки това. Нали, те биха убили за мен, наистина. Аз това го знам и аз би го направил, наистина. Просто тези хора, които реално ти се подиграват и тези хора, които се държат тъпо към останалите, те са тези, които трябва да ги съжаляваме. Наистина, те са хората, които имат нужда от помощ в случая. И другото, което е, ако виждаш някой друг, на който му се подиграват и на който реално не се чувства окей в училище поради тази причина, наистина направи нещо. Ако не искаш да влизаш в сблъсък с тези, които му подиграват, после ще си говори с него. Наистина, повярвай ми, ще направиш много за него. Колкото и малко да изглежда, наистина, аз даже лично в Климент това нещо съм го... Наистина имаше толкова хора, които ме хейтиха тогава, но хората, с които съм приятел в момента, наистина,
бяха толкова на място тогава, реално. Те се скъсаха да ме защитават тогава. И това е толкова правилно нещо, което чак сега осъзнавам. Наистина, благодаря ви хора, ако слушате това. Беше огромна помощ тогава. Колкото и да не си го признавам, наистина беше голяма помощ. Така че когато следващия път видиш някой, който има нужда от помощ, говори с него. Това е най-правилната. Първата стъпка към, нали, спокоен учебен процес. Защото няма как на 100% да се премахне тормозът. Невъзможно е. Просто нашият начин на живот го, как да кажа, предразполага да има тормоз. Но ако поне успеем да изградим културно общество, защото тук не говоря наистина за културно общество, говоря за морални ценности, защото тези хора нямат морални ценности. Те нямат какво да губят. Това е проблема. Те изразяват си комплекси, защото нямат какво да губят. И оттам идва целият проблем. Ако изградиш силно общество от хора, независимо какви са, филмари, обратни, емота, готове, каквито и да са, емписта, няма значение. Въпросът е, че тези хора са емоционално осъзнати, имат морални ценности. Начинът, по който се изразяват, няма абсолютно нищо точно с това какви са те. Това се опитвам да кажа между и на много хора, които имат грешно мнение за мене. Наистина, начинът, по който се обличаш, начинът, по който говориш, не означава, не показва абсолютно нищо за това какво си отвътре. Наистина, хора, които изглеждат много провокативно, наистина, съм имал много джип толкова с тях. Наистина, има хора, които имат... Даже хората, които са креативни, провокативни, в повечето случаи имат какво да кажат. В повечето случаи те са хората, които наистина трябва да се говори. А не с комплексирани 14 годишни момченца, които се правят на тежкари. Наистина, хората, с които трябва да се говори, са креативни и изразяват себе си по всякакъв начин. Това е важната искрица, която не трябва да се изгуби. Но цялата атмосфера в момента е такава, че потиска всеки, който е различен. И така искам да приключа този епизод, че да си различен не е лошо. Защото всеки ден тези хора, включително и аз, сме потискани и реално не се, как да кажа, не се приемаме като начин, като правилен начин да съществуваш. Наистина, да се различен не е лошо. И искам да ти кажа, че след години хората, които в момента се присмиват, хората, които в момента се държат лошо към теб и към някой друг твой близък или към някой, който не познаваш, тези хора ще им е много тъпо след години, защото те ще излязат от училище, ще завършат университет и ще работят от 9 до 5. И това ще им бъде живота. Те няма да имат... Ще имат изградени групи от приятели, които дори не познават. Защото те се събирали само да вандализират и да се подиграват с хората. Те нямат истинска приятелска връзка помежду си. И те ще го реалайзнат това след години и ще им бъде тъпо. Наистина, че са се държали като деца, когато са имали шансът да си изградят живота. Наистина, това искам да кажа като край на епизода. Надявам се да ви е харесал този епизод. Пак призовавам, ако видите някой, който има нужда от помощ, дори да не е свързано с това, по принцип. Ако видите някой, който му е тъпо, някой, който му се присмиват, някой, на който не му е подобно в училище, говорете с него. И не се спирайте от това как изглежда. Защото хора, които изглеждат провокативно, всъщност са хората, които ще бъдат най-добри приятели. Дори до края на живота не искам да кажа, че много добри приятелства завързват от хора, които преди съм джаджвал и не съм харесвал. Това са били най-добрите ми приятели в момента. Така че да, просто говори с него или с нея. Няма да ти навреди. Нямаш какво да губиш в случая. Нито ще станете, нали, врагове. Най-лошото, което му остане е да станете приятели. Наистина.
Просто говори с този човек, с който от толкова време искаш да говориш, но просто не намираш правилния момент. Няма да дойде правилен момент никога. Просто говори с него, защото изтича ти времето. Пак ще стане онзи момент в края на 12 клас, в който всички ще пораснем, обаче вече ще трябва да ходим в университет и да се развиваме професионално. Надявам се да ви е харесал този епизод. Малко и тежък за слушане. Наистина обещавам, както казах, 6 епизод да е по-слънчев. И ви пожелавам един хубав и усмихнат ден.